дълбок поклон, уважаема публика, дълбок поклон на вас, уважаеми участници, на вас, господин Николай Колев. Благодаря. На озвучителите, на всички участници, моля, вокалната група. Къде и нека да пожелаем на господин Илиев, какво да му пожелаем? Аз мисля да му пожелаем много любов в и извън училище. Нека да е жив и здрав. Благодаря на всички. И искам нашия концерт да завърши с една песен, която ние направихме с уважавания от мен учител господин Генчо Витанов. И тази песен е посветена на нашия град. Това е песен за Дряново. Нека Дряново да пребъде. Защото ако го нямаше Дряново, нямаше да ни има и нас, или може би обратното. И така, песен за Дряново. Когато отново ви каним на празничен концерт. Благодаря ви още веднъж.